И здравейте хора, YouTube! Здравейте YouTube! И днес ще снимаме първото си клипче в канала Dark World BG. Днес ще сме в Dueling Network. Това е сайт за Yu-Gi-Oh! Може да играеш Yu-Gi-Oh! Може да си взимаш каквито карти искаш. Каквито карти искаш, може да си направиш дека. И така, ще снимаме на него днес, ще играем. Значи Dueling Network трябва ви такова почта, имейл, за да се регистрирате. И можете да си играете колкото искате, може да се дуелирате. И така вижте моя профил. Аз съм така. Аз съм Dark Lord BG, се казвам. Стато съм и онлайн, така, това не е толкова важно. Да не ме занимавам с глупости. И така, сега, деконструктора, това представлява той. Това представлява той. По принцип, ако няма карта на него, си изглежда нормално. Може да си търсите тук, как се казва картата, какъв вид е картата, какво е картата, така нататък. Примерно, такой монстър ще примерно такова нещо. Има нови карти Pendulum, които не знаят. Естествено, това е Yu-Gi-Oh! Трябва да знаете как се играе Yu-Gi-Oh! Нали, за да можете да играете. Има някои забранени карти, някои карти са такъв знак, значат, че може да имаш само една такава в тестето, може да имаш само две такива в тестето, максимум от еднакви карти е 3, които може да имаш в тестето. Така, това е моето тесте. Това е, как се казваш, Spellcaster Deck. Няма да ви го показвам сега. Ето да го видите. Така, и тук са ми другите декчета, имам екзодия, мъчна магия. Така. И да почваме да се дуелираме. Така. Ще играем на сингъл. Ето тук, като цъкнете, трябва да нямате забранени карти в тестето, за да играете тук. Цъкате на Join Pool, настройвате си го на сингъл или на матч, на езика, какъвто искате да е, английски или спаниш, естествено, English. По-го разбираме. Така, цъкате Join Pool и чакате партнер. И ето го аз на момента, цъкате Ready. И така, пишете GLHF, Good luck, have fun, късмет. Избирате както си хартия, кой ще е първи. Така трябва да знаете правилата на Yu-Gi-Oh! Добре, тя избирам. И така, Spellcaster дека. Там логиката му в него е Spell Counter-те, сега ще видите. Надявам се това да не е някой идиот, дето ще лефне на 5 минута. Прочетете го. Четете. О, тая има 5 карти, това може да платиш 500 точки и да произведеш мисика Шамбол. Добре, така, добре. Ето, ако искате ми вижте карти. When this is spellcast, you can remove any number of spell cards and one offensive monster and less with the injector and then more counters for... И да унищожиш. Значи това нещо може да се сложа... колкото искам каунтъра на него. Как призова? Добре. Ах ти гадина. If this face up cards will be... Значи, когато това е унищожено, можете да махнете един материал от тази карта, между да го унищожавате. Когато чудовища... Всички чудовища на твоето поле дават по 200 атака и защита. За всеки материал тая карта, това е гадно. Така, но нищо. Добре. Така. Сега. Ще активираме делата Апендимия. Това е карта, която всеки път, когато спел карта е активирана, може да сложите едно такова спел каунтърче на нея. И... там, ако искате ще прочетете, ето ви го четете. Мога да махна, ако има ефект за махане, значи всеки път, когато спел карта е активирана, може да сложите едно жетонче на нея. Когато някоя карта жетончета е унищожена, можете да сложите жетончетата, които са на картата на тази карта и накрая, ако тази карта трябва да бъде унищожена, можете да махнете едно жетонче от нея и просто да се оставите да си живее. Така, сега. Какво да призова? Така, строй
Я. Добре, този ефект е доста гаден. Какво да призова? Така, това може би не трябваше да го правя. Окей. Та сме пише thinking. Така. Айде ще седнем и това. Сложим това така. Добре, ако някой мами, тук можете да си правите каквото искате с картите. Без така, обаче ако някой нещо мами... Валхала. Добре. You must control no monsters to activate. Добре, това е тъпо. Тая е сфердик. Те сте от феечки, добре. Не е зле. Така. Мрал на нея. Батълфас. С какво спадаш му такъв? Добре. На това е да сложиш си на всяка карта спел counter, която може. Тук слагаме. И така. Така. Може би ако унищожат тази сложа още едно спел. Значи тези спел кантърчета според вас са безполезни, обаче са много добри. Моите ефекти всичките са спел кантъри. Какво ще изтеглям сега? Example. When a spell card is activated, please dispel and discard. Once per can remove any number of spell cards. Така. Така. Сега. Активираме това. Призваваме го. Всеки път, когато спел карта е активирана. Milking remove. Добре. Всеки път, когато спел карта е активирана, сложете две жетончета върху нея. И можете да махнете колкото искате да специално призовем. Това е гадно. Добре. Активираме Mystical Space Typhoon. Да унищожим Валхалата. Така. Activate one of these attachments. Change the target's battle position. Добре, чакайте малко. Да помислим какво да играем. Сега. Добре, ще направим ето така. Ще махнем едно жетонче и вземем левел едно чудовище. Надявам се какво да не ви е много скучен. Така, сега можем да активираме. И да, не го активираме. Mystical Enemy Controller, Second Effect. Така. Добре, така. Даде ми го. Сега. Какво мога да направя с него? Face Up Monsters. Така, това сега е на много атак. Така, сега. Атакувам го. Да сложа така. Умри. Това е 9 на атака е това в момента. И сега това. Трябва да се махне... Колко точки? Тя защо е на толкова точки? 105. Добре. Change Control, това го махаме. Така. Колко време стане клипа? 9 минути, охо. Знаете ли какво ще паузирам клипа, докато стане нещо интересно, хора. Добре. И хора, отново сме тук. Но... Виждате, нещата не се развиват много добре за мен. Той призва Stardust Dragon. Това не е добре. Не е добре. И
сега призва това. Което доста атака. Сега Call of the Haunted. Не. Тази направо ме смели, бе. Това тесте не е направено, за да се би с... Между другото, това тесте е точно контра тесте на моето. Не знам просто. Не знам. Това е 1800 и това е 1800. Затова нищо не се унищожава. Окей. Хиперианев, какво искаш? Once per turn, Kimbash, one first time, watch me, grab time, one fan, destroy that. One centuries, inactivates. О, не, бе. О, не. Тук просто ме би, бе. Това не е честно. Сега ще ми извади 2700. Лошо бе, какво се прави? Още сме живи, но скоро мисля, че ще умра. Надявам се клипа да ви е бил приятен. What? If you control spell, you can turn one monster. You control attribute that one special summon. Добре, така! Не, това е warrior. Лошо. Лошо. Това е много лошо. Ужасно лошо. Направо ужасно лошо. Сетваме го. Ще умрем, хора. Надявах се първият ми клип за нея да загубя, но така се случило сега. Не, че съм добър да лист. О, не. Айде. Гушнах букета. Сега скош ма також. Скош ма також, бе. Че. Окей. 1800. Добре, защо ми искаш да си ги валя на един път? Ще ги извадя, Добре, обаче аз съм свалил от очите си. Аре, ще има. Това беше крах, хора. Съжалявам, че загубих. Admin defeat. Yes. Няма да я предлагам ремач, защото ще загубя. И така. Това беше този дуел. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за канала, да се абонирате за мен, да лайкнете клипа, ако ви е харесал, да пишете коментар какво снимам повече и какво ви е харесало. Какво ви е харесало в клипа. И какво не ви е харесало. Пишете ми всичко. И добре, това беше от мен за днес. И чао.